16 септември, Данаил, 9 глава. В първата година на Дари, Асуировият син от рода на Мидийците, който се възцари над Халдейското царство, в първата година от царуването му, аз, Данаил, разбрах от свещените книги числото на годините, за което бе дошло слово от Господа към пророк Еремия, че запустението на Йерусалим ще трае 70 години. Тогава обърнах лицето си към Господа Бога, за да отправя към Него молитва и молби с пост, вретище и пепел. Когато се помолих на Господа моя Бог и се изповядах, казах: О Господи, велики и страшни Боже, който пазиш завета и милостта си към онези, които те любят и пазят Твоите заповеди. Съгрешихме, постъпвахме беззаконно, вършихме нечестие, бунтувахме се и се отклонихме от Твоите заповеди и от Твоите закони. И не послушахме слугите Ти, пророците, които говориха в Твое име на царете ни и на началниците ни, на бащите ни и на целият народ на земята ни. На Тебе, Господи, подобава правда, а на нас срам на лицето, както е днес на юдовите мъже, на ерусалимските жители и на целия Израил, и близък и далечен, по всички страни, където си ни разпилял след престъплението, което извършихме против Тебе. Господи, срам на лицето подобава на нас, на царете ни, на началниците ни и на бащите ни, защото съгрешихме пред Тебе. На Господа нашия Бог принадлежат милост и опрощение, защото се възбунтувахме против Него и ни послушахме гласа на Господа нашия Бог, да ходим по законите, които положи пред нас чрез слугите си пророците. Да, целият Израил престъпи закона ти, като се отклони и не послуша гласа ти. По тази причина се изляха върху нас проклятието и клетвата, написани в закона на Божия слуга Моисей, защото съгрешихме пред него. Той потвърди думите си, които изговори против нас и против нашите съдии, които са ни съдили, като докара върху нас голямо зло. Защото никъде под небето не е ставало това, което стана на Йерусалим. Всичкото това зло, както е написано в Моисеевия закон, дойде върху нас, но пак не се молихме пред Господа, нашия Бог, за да се отвърнем от беззаконията си и да постъпваме разумно според истината ти. Затова Господ е бдял за това зло и го е докарал върху нас, защото Господ, нашият Бог, е справедлив във всичките дела, които върши, но ние и не слушахме гласа му. И сега, Господи Боже наш, който си извел народа си от египетската земя с мощна ръка и си спечелил за себе си име, каквото имаш днес, съгрешихме и вършихме нечестие. Господи, според всичката Твоя правда, моля се, нека гневът и яростта Ти се отвърнат от Твоя град Йерусалим, от святия Ти хълм, защото поради нашите грехове и поради беззаконията на бащите ни, Йерусалим и Твоят народ, станахме за укор на всички, които ни окружават. Затова сега послушай, Боже наш, молитвата на слугата си и молбите му, и заради Господа осияй с лицето си върху запустялото си светилище. Боже мой, преклони ухото си и послушай, отвори очите си и виж опустошенията ни и града, който се нарича с Твоето име. Защото ние не принасяме прошенията си пред Тебе заради нашата правда, а заради многото Твои щедрости. Господи, послушай! Господи, прости! Господи, обърни внимание и действай, да не закъснееш заради себе си, Боже мой, защото с Твоето име се нарича градът Ти и народът Ти. И докато още говорих и се молих и изповядвах своя грях и греха на народа си Израил, и принасях молбата си пред Господа, моя Бог, за святият хълм на моя Бог, още докато говорих в молитвата, мъжът Гавриил, когато бях видял във видението по-напред, като летеше бързо, се приближи до мене около часа на вечерната жертва и вразуми ме, като говори с мене. Данииле, сега излязох, за да ти дам разбиране и прозрение. Когато започна да се молиш, заповедта излезе и аз дойдох да ти кажа това, защото си възлюбен от Господа. Затова вникни в Словото и разбери видението.
70 седмици са определени за Твоя народ и за святия Твой град, за да бъде покрито престъплението, да се сложи край на греховете и да се направи умилостивение за беззаконието и да се въведе вечна правда, да се запечата видението и пророчеството и да бъде помазан през святият. И тъй, знай и разбери, че от излизането на заповедта да се съгради отново Ерусалим до идването на княза Месия ще бъдат 7 седмици. И за 62 седмици ще се съгради отново с улици и стени, макар и в размирни времена. И след 62 седмици Месия ще бъде посечен и не ще има кой да му принадлежат. И войните на княза, който ще дойде, ще погубят града и светилището, и краят му ще го постигне чрез потоп, и до края на войната ще има определени опустошения. И ще потвърди завет с мнозина за една седмица, а в половината на седмицата ще сложи край на жертвата и приноса, и един, който запустява, ще дойде яздещ на крилото на мерзостите, докато крайната предопределена гибел не постигни опустошителя.